Здравейте на всички от YouTube, аз съм Метричо, както не знаете, по регистрацията в YouTube. А това е един мой приятел, мой биши, мо е биши, го знаете, така, кажи нещо, да видим дали сетат. Trust motherfucker. Да, това е Little Land Crew, т.е. Little Land, музика се. Окей, и играем едно Survivalism, да ви обясня, че е с моя Survival Extreme Hills, дето е. Се преба, защото си преинсталирах компа. И... Аз съм българя, Minecraft да. И кой се преба от всяка е компа ми. Да, и трябваше да прекъсна и спринсталирах компа. Изтрих цялото цел, обаче при го инсталирам. Така да като го инсталирах, след това се сетих, че Майнкрафта ми е в цето и всичките ми сидове са изчезнали и нямаше как си върна всичките файлове. Освен чрез една програма, обаче тя нещо се преба и не стана както трябва. И така. Сега сме тука, започваме нов екстрим, Survival. И... Йос. Да. Ма то път не сме, не с... Тихо долу на 35 000. Тихомир долу на 0, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Окей, и мисля е тука да ни бъде къщата. Мога да виж... Мисля, че намерих айрон. Може да изчакаш. Окей, това ще ни бъде първи айрон. И мисля пак да бъде нещо подобно на оня. Да направим пак тия работи. Доста бързо наистина се събра. Ще се телепортирам. Окей. Аз имам лопата, бе, какво правя? И си изкъсах мишката, докато си преинсталирва компютър, и сега ползвам една малка мишка на брат ми. На лаптопа му. Не е много малка, ама пак върши работа. То не каза, че сме си започнали с някакви теми. Какво сме? Започнали сме с някакви теми. Какви теми, бе? И теми. А, да. Като същия път, като ония път, същия начин. Събирам кобълстон, кобълстон. И така. Продължаваме да събираме. Като тоги, бати. Кобълстон! Така ли? Все едно се нервира, че го има. Аз не го гледам доги, само даже така. Чувал съм го много. Little Land го рекламира. И кой още? Фоги Survival. I think like be... Какъв беше он има мод за водата? Тънгстън? Тънгс мод ли беше? Търст мод. Да, търст мод може би беше. Иви на мен. А да, сега това трябва да го махнем и си. Целият дръг трябва да го махнем, за да може да си направим... Ай, му идио. Мина. Тя мината ще бъде долу и знам как ще бъде направена. Човек, аз викам на майка ми, мамо не идвай, че снимаме клип. И тя вика, ти ще кажеш. Смисъл, какъв беше смисъл? Аз много не го смах, само това ще ти кажа. Да, ти ми каза и че не гледаш доги, само това ще ми кажеш. Не го гледам. Да, гледах му един клип, който беше на Feed the Beast, ама не го изгледах целия, гледах само 2 минути. Имам един въпрос. Слушам те. Как прозвуча? Да, слушам те. Като ще стриме къща от Кедърво. Там... Кво икаш? О, намерих горичка. Е, там долу има едно дърво, което е много се събирам. Аз намерих горичка. Окей. Ти стои там при къщата, дай се върна. Но проблемо. Да, чупа едно листо и пада сапи. А при мене отдеве в там джъмп мапа, паркур мапа. Игра, да, като играех. На кое ли наблягаш? Да, а то хамачи ID-то е Васи. Да и... Паркур 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тихо е! Ти му умен ли си? Бате, ти пред ли си с главата? Ти гледа някакъв... Ама ние са пълнени без това и... Искаш ти гледа някакъв изорт в... в хамач? Това е запълнено и няма пас в мен. Окей, що вам кажеш? Те напрягам, т.е. Това да е бъки сервер, да има тимбър мод. Що бе, какво? Ей, майк, мисля. Ще загуша за мал. Окей. И аз? Не, няма аз. Зависи. И така, продължаваме да играеме. Него го няма, но аз още съм тук. И снимам с 30 въпса. Това е лошо, нали? Или лошо, добре, или какво? Некой влезна в кинефа! Кво? Некой влезна в кинефа!
To je knepli. Ili ako je baš tam i poslije se smrdi. OMG, OMG. Prsence, prsence, ne otivite tam. Zdravi. Aj, lovi, brzo treba da se pravim kršta, će započva da se stama. I se bava. Всичко ако се стъмни, затова може би, мое би, ще направим някъде, е така, че дойм да взем, оу, да взем дървото, текстър пак номер 3, е бара точка, съсаждай някъде саплинга и дим да ни няма. Къде ще ждай къщата? Там, дето изчистихме мястото. Тук горе? Да. Гледай някъде към... там. Не, няма значение къде. Уау! А като снимам нещо се преба и ми снима някакви цифрите на фрапса, като са ми. В принцип са червени. Нали така? Да. А при мен нещо се преба и станаха сини. Е, сега в момента са сини. Не знам какво става. Да, си, ако пак ще загуша. А, окей. Какво ли ще правят в кухнята? Е, те са гаджето на сестра и майка ми и баща ми. Тя сестра ти на колко е, бъде? На 18. Аха. Аз съм с 7 години по-малко от нея. Окей, спри, ще го правиш това? Чуй, тя е на 18, аз съм с 7 години по-малко от нея. Аз съм на 31. Yes. Окей, човек, това ще го махна тук, това само те питам. Че, само вие кое? А, това. Кое? А? Така? Да има по-така форма. А, уау, доста яко местенци. Сидът. Няма го казвам. Да, аз го... Търсете в Google, аз едва ги намерих тия 5 сида и... Аз написах сид и... Оу, шет, ще така в лава, ама той е вода. Оу, шет, лава вода! Само да няма нещо, че ще ми ебе майката. Добре, осветихме си горе. Окей. Няма нещо да се качи до горе. И аз така мисля, освен през пещерата. Добре, искаш и дърво да скриш? А, да, да, и дървото, че ми трябва. О, шет, забрах си пусна хронометър. Не знам вече колко време снимам. А, шет, събирах коле! Аз имам 17. Е, аз имам 7. Имаше още. Whatever. Нали сме живачи? В живачи. Ето, ако искаш освети къщата. Thank you. Къде е толкова да му събира? Е, там долу в пещерата. О, шет, някой ми пише. Подява малко мъже. А, че, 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 че. Шет, че, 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 че. Шет! Бабай, марфак, че, че, че. Бабай, долу, че си махнат у мен, етам се. Така. Поздрав за Дани, къде искате ние познаш. Смисъл тя е... Не, една приятелка. Така. И сега продължаваме да си играем на сребената игра, т.е. на яката игра Minecraft. И трябва да си направим печка, преди това трябва да си направим Orbench. А преди да си направим Orbench, трябва да си направим легла, а тия легла трябва да се направят, като си направим Orbench. Т.е. първо трябва да направим Orbench. Да. Първо трябва да изкупим. О, зех. Зех Achievement. Ти нямаш. Оле, ти с тия... Игрища, аре малко се мъшни. Утех, леле, така пише, аз не че така говоря. Са, дете ме обиждате. Аз правя лего за теб, не знам. Така... Събирам ти шибания кол. Hell yeah. And now... It's time to set day. Бъзнега се. Окей. 47 кол. Мисля, че това дърво ще стигне за оформлението на къщата. А мисля къща да бъде не тук. Виж, виж, копене, копене, виж, скелет за тебе цепите. Крис. Що от тебе само цепи? Абе, ти цепиш у има. Аре, оцели ме след кафтинг. Спорто! 0-2-3, 0-3. Що ме цели? What shit, fat fuck? Look, yes! О, шет, добре, че не мога да се качиш, бате. Внимай само крипъра. Крипър не... Не, шет. Той мен гледа, тебе няма да те убие.
Da, to mene strela, svički se strela me. O, še će pogledat Enderman. Mislim, će pogledat Enderman. Biko pokaza i dvama ti imam neđuje. Започвам да строя сексабилната ни къща. Дай ми 3 дърво. 1, 2, 3. Еби се вълга за ти. Чули бе? Оу, шет, изгаси лампите, защо изгаси лампите? Питах те, защо изгаси лампите? Не говариш ли? Много ми е обрасал. Yeah. Виж, много ми е обрасал, виж. Окей, окей. Ми викай. Много ми е обрасал. Омага, нямам пишка! Ко, нямаш какво? А, я пак я. Нямам пишка! Нямам пишка! Окей, нау. Ще кажа, само да се обърнеш. И ще кажа едно нещо. Слушам те. Само се обърнеш и ще кажа едно нещо. Бей при ангелите. А. Чува се, какво това начин да преброим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. What the fuck? На 9 колко е? Аре, лягай да спиш. Половината мисля, че е 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Значи, може би да, може би не. Ами, значи, са от тази страна ще има... Е, тука трябва да е вратата. Окей, не. Стига си ми викал. Че аз ти го подръша. С лопата, нали? Не. Лайка, бос с лопата. Е, така ще е кучката. Шедове, не бе. Не, чакай, я го остави, гледай. Не, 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 не. Ома, какво направи? Не, кучката. О, йес. Окей. Окей. Okay. И кура в каревко. Ей, служи една вратичка тук. Една малка така. Не, служи една вратичка, ето служи дърво. Нямам дърво. Ще сложа War Manager. Служи го е там. Тук. Аре, направи ли си не го? Да. Скелет. Ех, какво легна на моето легло? Опа. Аз съм крипер. Е, шет, не можах. Аре, ходим за дърво сега, ела. Ела, ти покажа. А, бла, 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 къде? О, не помня. Wait, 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 wait. Окей. Okay. Чай си направя хоум. А, нещо не ги виждам. А, на там има пустиня. О, една там има пустиня. Една там. Не, бе, не, не, има и река. Ела, нас. Arrival. Какво? Така, продължаваме да живеем още и още не съм горе. Знаеш как обърнах снимки? Не. За дълговите. Отварям ги отстрани и долу има едни стрелкички. Завърти наляво, завърти надясно. Оу, ябълка. Дропна ми ябълка. Дроп. Една странна ябълка в момента. Maybe, maybe not. Едно там е. О, о, просе! Как мога да не убиеш прасе, бе? Бе, чакай, бе, стига си, дава взор, трябва да убием едно прасе, 2, 3. Ела, оу, шет, там мишка ми пречи да убие прасето. Ела, бе. Whatever. А, е, сайда. Ела тука, бе, чакай, бе, Розов, Розов, ела тука, бе. Ей, обратен, чакай, бе. То, гей, носи Розов. Не, не си жива и здрава? Чакай, чакай. Малко са закъснени, но къде? Чакай, чакай, са закъснени, имам Розов за тебе. Аз имам Уаленце. Ела тук, къде си, бе? Ела да ти дам. Ела да ти дам. Оу, там има... Гора. А, вау, имам чувството, че е там по-дълго. Гора с главно лук. Гора. Вау, къде пана? Горичка. Оу, ай слънч. И слънч. Хере. Оу, мен, what the... What is this? Окей, гличнула ли се е водата? Или да? Не, шет, паднах в водата. Това са като стълби, гледайте са. Жит! Ела, бе, чакай. О, айрон! Малфак, към хир. О, шет и кол, малфак. О, и диаманти. Музика се. Диамантите се намират чак на 12-то
Ниво над земята. А, да знаеш, че сестра ми... Окей. Okay. Слушалки? Ого. Окей, okay. Аз имам... И аз искам. Моите са 18 лева. Ми ще ми ги подариш? Да, бе. Безплатно даже. Ох, шит. 18 лева промоция. Добре. На мен ми забива. И две ябълки. А, аз имам една. Я те хвана. Аз си намерих. Аз имам две. Повече. Две, три, четири. Не значение. Чеса, купая кол. И се... 28, 29 дърво. Окей, да. Като събереме 3 ачивмента, които не знам какви са. Вече 2 яме. Отворено инвентори и правене на workbench. Да, палене на мотори, дърпане на струи. Аз единственото нещо, което ще направя в този епизод сега, ще бъде да довършим къщата и по-ше спим. Да си ходим вкъщи. Аре си ходим вкъщи. А, къде е пня? О, е. Аз имам чувството, че тук ще намеря много айрон. А, еми ето айрон. Даже 8 може би ще бъде. Но на сампа няма нищо на там, да знаеш, връщай. Окей, само не ме лъжи, мога да има кол. Ачивмент. Не бе, ще спечем айрон и ще ми даде ачивмент. Ето какъв ще бъде следващия ти ачивмент. Уау. It's nice. Лук бин, а, лук, а, аз не знам между другото какво. Я глебат. Къде си? Не знам. Ти? Върни се, бе, на там няма нищо. Иди. Дела, глей. Глей. Направих водопад за теб. Глей. И защо го глича? Абе, нали ай това? Не, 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 не бараш водопадчето за мен. О, шугакен, мале. Добре, че го намерихме. Има и санд. Туалетната. Не знам. Според тебе. Къде ще бъде? Чакай, не, фак, не. Ще сложа ли аз? Имаше една така във Фейсбук, едни котки стоят в Сахара и викат: това е Сахара, най-голямата туалетна в света. А, само май сгреших или да? Да. Да, сгреших. Мув. Е, няма, няма, не, какво подявляте? Аре, доматинци да сме. Кой доматинци, бе? Еби, слагай е тука, дърво. А ти лут ли си, бе? Аз не съм. Аз да не съм куче, да нямам кучешка колипка, за да... Или кучешка вратичка, за да съм куче. А, аз все още нямаме чест, което е странно. Да, направо е жълт. Так, ви сте щурти на тебе. Даже няма и печка, бе. Окей, сега довършваме. Окей. На ти там още две дърво да направиш за още един чест. И аз тук ще направя още някакви штошет сурати. Като например, мой би... Абе, слой си леглото. Абе, чай не трябва да спиме на земята. Абе, чакай бе, ти какво... О, шет. Ей, глей, глей как няма влизат зомбите. Да, бе, точно. Или е така. Не, бе, ние ще се прибираме единствено... Човек, ние ще се прибираме единствено в къщата, когато умрем, така ли? Имам идея, имам идея, глей си я. Казвай я. Служи един трапдор е тука. Чуди, бе. Какъв е този звук, бе? Имам чувството, че... Казах ти. Имам чувството, че у вас... се коле прасе. Не, наистина, чува се някакъв звук. Гледай. Гледам. Трап... О! Трапдор, не... Минах, минах. Окей. Okay. Чакай, имам идея, не дай да бараш. Не! Фенс гейт, бе, типа трапдор. Вземи я. Уау. Ей, служи да се печелни айрон, бе, аз ти дам. Е, сабе, чакай малко. Слой си леглото вътре. Дарай ти го навътре. Окей, тия саплинги лътава брат тука.
I to sugar cane nema kada ja go svojim. A ne imam kada ja go svojim. A mi nije maj se pribrahme vkrati, maj kaza će izbiraš epizoda. Sed malko, ne daj da brzeš, ne me podsještaj, hora tate mraz, nema zikam se. Ovo nismo imali sant, samo dve sant. Stava nošt. Ležiš me. Gledi na bet. Viš, da viš kakvo slunce ima. Ok, kad stane večer še se... Tako me. Še se tako? Kako prozvuče? Še tako me. Še privržu. Samo mahna tuka njera od tja posede malko. Sugar cane. Sugar, sugar, sugar cane. Sugar. Sugar, sugar. O, clay. Ma nja, guzijem. Vikam clay. Аз пък си помисли какво ли си чул. Ао, човек. Не се базикай така с мен. Окей. Само да знаете, че не хоствам аз сервера, а България Майнкрафтър го хоства. Да. Това е жалко. Направих бързи стъкла. Окей. Даже в момента можеш да ги видиш как се правят бързо. Трябва ти само една ножица и едно дърво. Окей, само трябва да се пребъра бързо. Че, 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 окей. Ааа, откъде ги направи така толкова бързо? Дърветата или те пораснаха, какво стана? Оу, разбрах какво имаш предвид. Мах кока ли? Приятелю, разбрах какво имаш предвид. Е, тука ще са листа и от другата страна ще са листа, а пък отстрани, от ляво и от ясно ще са стъкла. Я мина от тука за пъл. Чакай бе, чакай, е, искаме тука да вземеш е това. Кое? Ти пазе да работи бе. Чакай. Аз го взех и го слоих без да искам. Е, тука е това. Е, тия по краищата искам да ги вземеш. И от другата страна и там слоим дърво. От двете страни. Ако имаш едно дърво, го слои. Ням. Шит. Чести. Един сит. Служи дървото там. А, защо така направи дърветата? Чакай, чакай. Мале. Пошли някакъв. Шит, крипъри. Да, в честа. Бързо, беги, беги, не дей да родуш. Не дей да правиш война с крипърите. Те са наши приятели. Умориха едно зомби. Окей, човек, бързо да лягаме, защото става лошо. А не, зомбито е живо. Лягай, лягай. Да, best портичка. Кучичка. Окей. Имам чувството, че сега като предпиме само да слоим това и да... Не сме готови. Окей, си да е това. С... Чекайте се. Си да е това и си. Да е... Е така. Окей. Ачивмент имам ли? Не, фак. Защо? Окей, ще остава тук някоя работи. Някой път, например, това. Взема да слоя някакви торчове на къщата. Най-тук е посреда, да. И така. Изчай поне да направя безкрайна вода, докато снимаш. Аз сега ще сложа... Какво ще я правя? Да печа? Да. То, айрон няма да го чака. О, човек, трябва да чакам айрона. Готово. Сега пускам санда и малко ще направим тук санда. Е, така и сме готови. И трябва да приключваме с епизода. След... Малко казах. И така, искам да кажа, че България Майнкрафтър е такъв главният гост в To Survival. Ще има други естествено, ама той е главния. Да, главния хостър. Да. И аз мога хоста, мама. Дървото от листопад, ви го колко. Плиз, дай да ви да къде. Окей, гучишката колипка наистина стана як. Само ще направя малко стълби от... дърво. Мейби толкова. Я виши дървото от листопад. Ей са, чакай малко фейстайм. Сега е фейстайм. Окей, толкова до толкова трябва стигнат. Пак ми писаха, бате. Пак не ти дреме. Да. А за какво натам, а ние от тука се метаме ли? Какво ще правим? Не бе, човек. Нямах това предвид. Ей, тука по аглите слои. Дали това е прав в момента. Чото много... Не е удобно е така да скачваме постоянно. Право си влизаме тук и само шуе. Аре, виж това дърво от листопад. Окей, сега че. Есия, само не дай зорче, но гадно се получава.
Whatever. Ne, čakaj, čakaj, je tu kad treba da ima jedno. E tu kad ima jedno, jedka. Sweet. Da. Sweeting. Ona sama lišće metra. Sweeting. Smrto! O, dolu ima creeper. Fuck. E, sad već se precaka. Oh, teleportiraš. Fuck, jes. Ena dupka i dolu ima creeper i kove, vode više. Okej, what, kak se pareha s takove? Ne misli su... Ne, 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 imaš je... A, eto kaka. Setih se. Če bi se ovo razga... Oh, shit! Kak ću bih jedno... Ne znam. Bače, od dolu piše 16, iščupih jednoto i... 16, iščupih jednoto. I pak piše 16. I mi ostanaha 3? Aaaa, gzar. Aš sam ostaje hajera, malo. Aš sam mnogo gaden. Še ostava ošte. Е, така. Опа, дай си ми стрелици, че ми трябва. Но проблемо. Окей, хора. Но сте гадни, пичове хора. Пичове хора. И затова... Сега... Трябва да ви кажем... Ела тук до мене. И гледай нагоре. Трябва да ви кажем чао. И затова ви казваме чао. Чао. Кажи чао, бе. Чао. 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 И пак чао, и не в мене. И чао. Чакай, аз да поскача малко на легото. Харлам шейк. Наре. Чакай, ще... И тука трябва да ще писам. Чакай, сега ще пуснем F8. Да, F8. И тука казваш песента в клип. Ба, няма, да, давам нищо. Там, там, Харлам шейк. Джин, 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 джин. Виж как се върта, но съм... Пумпал, нали? Мога ме завъртиш, глей са. Само правя мишката. Муиу, и почвам да скачам и съм като пумпал. Искаш да вижда бест там си, глей. Глеш ли? Не. Чакай. F8, shit. Готов? Долу, готов? Глей към мене, глеш ли? Не. Сега ще гледам. Глеш ли? Не, гледам. Окей, това ли беше? Видя ли ми главата? Да. А ти моята? Цъкнал съм F1 без да искам от толкова хиперспид. Окей, това от мене. Чао, аре, чао, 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 чао,